Мантен с брилянти поздрав звучи за най-готината роженичка за Весна по случай нейният рожден ден. Нека да е жива и здрава, Бог да я благослови. Поздравите се отправят лично от цялото и семейство. Мотан сасотеобе ембактало наисрекнотеобе и симантат барвало зорало модато кралё. Modan sasoteove embaktalo naisreknoteove и си mandat barvalo zoralo modato kraljo. Овсасти.